Хора от БОБ 112 и от БИП 75. Днес сме на излет в Пазарджик. И така, сега сме в Пазарджик. В къде сме? В Мокушевата вила сме в момента. И сега ще снимаме нещо от това. Нещо. Ето виждате, това е Пазарджик. Изцяло Пазарджик. Това са нашите чанти. И виждате, това е Пазарджик. Yes, baby! Парзалка. Това е БИП 75, който ще се пусне на парзалката. А това съм аз. Ай, Франклин! Пусна телефона по парзалката. Споко няма, бе. Аз ще го държа. Биби, я ти го пусна, аз ще го държа долу. Я, ето, ти го пусна. Чекай, ще. Аз ти кажа кога. Дай! Ето виждате БИП 75. О, майка. Ето виждате БИП 75 се спуска на парзалката. И сега ще се спусна. Не, аз ще се снимаме така като се пуска. Сега и двамата си спускаме наведнъж. Не. Няма да е така. Кое? Гъза, бе. Какво? Ти го душа. Как се описва? И ето, така се пускаме. Няма ли да правим нещо? Да, ще правим отговори и на предизвикателствата. Отговори. Чакай там. Първи въпрос, който е зададен на нашата гореща линия е: кога започна да снимаме гази? Това е маздърно 5-6 пъти. Чао, бич. Аз отивам в нас. Тук сега има даже мога да заключиш. Курди мога да заключиш. О, това не се затваря убо. Баде, ходиш у вашия дом, е там, у гората. И така ще го снимаме. Като виждате. Така го снимаме. Да сложим никъде. Никак. Не знам. И това хора беше от нашия клип. И така, това беше, трябваше да отговори предизвикателството, ще е само отговори. Виж от мен сега и докато се видим, и ще се видим, когато се видим. Чао, ирачи!